Следващата стъпка от процеса е да направим пробен отпечатък на мастилото, което формулирахме на софтуера X-Rite Altura, така че да видим дали тази формула, когато вече реално се отпечата, получаваме цвета, който искаме, с какво отклонение и да преценим дали искаме да го реформулираме или да го коригираме, така че да подобрим нашия резултат. В случая ще използваме флексомастило, което нашия колега Мартин вече ни е забъркал, така че да не трябва да губим време в това, и ще използваме машината на IGT F1, която е флексопечатна машина и нейната цел е да симулира флексопечата на една реална флексопечатна машина. Тази тук е оборудвана с два анилокса. Всеки анилокс има по 4 преноса, така че тази специално можем да тестваме с 8 различни преноса, като избора на пренос може да стане по два начина. Един начин е да знаем на какъв анилок ще печатаме на печатната машина и съответно да изберем правилния пренос, или обратното, да видим с кой пренос получаваме най-добър цвят на това мастило и по този начин да изберем анилокса на печатната машина. Използването на машината е изключително лесно, буквално става с няколко клика. Имаме клише, имаме ракел, избираме си анилокса, който искаме да ползваме. В случая ще избера този. Поставя се ето тук. Така. Тук има едно пинче, което трябва да падне на точното място в дупката, така че да се зацепи, и ракела се пуска, така че да може да обира мастило. Абсолютно съвсем стандартен процес, който виждате и на печатната машина. Използвам на обикновена пипета, с която взимам от мастилото, което сме забъркали, и го поставям на анилокса. Така. От тук отивам на принт, старт. Така. Анилокса се завъртя. Ще поставя още малко мастило тук, така че да може да се разнесе добре. Колегата ми е подготвил вече. Тук се слага материала, на който ще печатаме. Това е реалната медия, на която ще се печата в този случай. Тя се слага ето тук. Има си маркер, докъдето да стигне. Избирам Continue. В момента машината ще направи няколко оборота на анилокса, така че да разнесе хубаво мастилото, допира анилокса към печатното клише и практически имаме един готов отпечатък. Конкретно в случая се печата с UV мастила, така че следващата ни стъпка е да ги изсушим на машината за сушене. Изчаквам малко да се загрее лампата. По принцип се пуска от едната страна и излиза от другата страна, но в случая, понеже колегите няма достатъчно място, се работи на този принцип и виждате колко лесно получихме отпечатък с 4 различни преноса, които сега можем да отидем и да измерим, за да видим дали цвета, който сме получили, отговаря на нашите очаквания.